Здрасти, приятели! Сега нещо видео с моята братовчетка ще пече маршмело! Той мирише на пълничка. Ето как се прави. Вземаме маршмело и го печем на скарата. Да, обаче ето тук е най-добре. Да, защото вижте какво става. Ето. И тук се разтече вече, гледайте какво става. И, приятели, искам да ви кажа нещо по-добре е на огън, защото не е толкова силно тук. Но ще стане... Ето как се разнесе моя захарен памук, вижте. Ето. Ето. Ето на тея захарни памук. Има всички. Вижте. Приятели, искам да ви кажа честит Велик ден. Утре е Велик ден. Знам, на патерици. Не на патерици, защото на патерици е закъснял. Обикновено си казва Христос възкресе, Добре. възкресе, така се казва. Добре. Христос възкресе. Не бе, Вики, то си